Здравейте, приятели! Скоро не съм ви информирала какво се случва с нашите кучета, защото бяхме доста заети. Миналата седмица бяхме изненадани от един факт. В началото бяхме малко притеснени, защото не го очаквахме, но след разговор с ветеринари, доста четени по темата, съм много щастлива от събитието и затова искам да ви представя най-новото попълнение към нашето семейство. Чакай ви пущи, не тук. Хайде бързо. И да ви разкажа малко повече за инбридинга. Седни. Седни. Браво на момичето. Инбридингът всъщност е система за размножаване на кучета, които имат родствена връзка. В този случай Белча и Пени са брат и сестра. Колкото и шокиращо да звучи, някои селекционери използват точно тази система, за да създадат породисти кучета. Разбира се, тази система има както положителни, така и негативни страни. Хубавото в случая е, че ако две роднински кучета притежават добри качества, те могат да създадат невероятно красиви кученца с желани белези. Това, разбира се, много зависи от гените, които родителите предават на бебчетата. Тук идва момента обаче и с негативните страни. Ако две роднински кучета предадат лоши гени на бебчетата, това може да доведе до тяхното заболяване, до болни кучета или до тяхната смърт. В нашия случай се надяваме, че сме улучили джакпота и бебчетата са приели хубавите гени на мама и на тати, защото и Белчо и Пени са страхотни кучета. Към момента не дават индикации да са болнички, надават доста добре, хранят се добре, те са и на една седмица, така че времето ще покаже. Надявам се, че това, което ви разказах, ви е било интересно. Хубав и прекрасен ден на всички!